За изкуството няма сезони, каза известният неврокопски художник, поет и бухем Ники Маринов на откриването на организираната от него пролетна изложба под наслов «Високо небе». Той представи своите приятели и учениците от неговата школа и творбите им, с които присъстват на изложбата. Освен преобладаващите картини на популярният неврокопски творец, в експозицията са включени творбите на Десислава и Томислав Йованович, които имат не само естетична, но и практична стойност. Присъстват също така творби на Димитър Сърбов, който дълги години работи за галерии в Мадрид и е със световна известност. Акварели, направени от Маринов и негови ученици, силно повлияни от Лидия Асенова от Благоевград, на Мария Костадинова, отличена в международен конкурс за изобразително изкуство за деца и много други. Николай Маринов, отново изложба в родния му град, отново събра познавачите и любителите на изобразителното изкуство. Какъв е поводът на тази изложба днес? Няма повод за изкуството. Има зима, има пролет, има лято, има есен. Но пролета винаги е много вдъхновяваща, защото небето бяга на високо. И тази изложба е озаглавена Високо небе. Те е съвместна изложба с мои приятели, Десислава и Томислав Йованович, с които съм правил някъде по 7 изложби, от музейния комплекс в Царов до Двореца на Румънската царица, Преселския културен център в София. Това е едно приятелство, казвам, но те имат едни интересни неща, направени от дърво. Техната любов към дървото е показана в едни уникални неща, които освен естетика, те имат своя утилитарна и практична стойност. В изложбата присъстват мои ученици от преди години, мои приятели, с които общувам. Залата, в която се намираме, са само мои картини. Отвън, в фоето, има едно представителство. Изящното присъствие на Деси Мисиркова, която работи в детайл, с изключителна перфектна техника, прави колажи, стъкопис. Един от световен мащаб уникален автор, който е Димитър Сърбов. На всички, които се занимават с изобразителна дейност или имат досег до изкуството, пожелавам късмет, успех и търсене. Изложбата Николай Маринов посвещава на пролетта и на предстоящият най-светъл за християните празник Възкресение Христово. За внасяне на празнично настроение на всички ценители на изкуството, които присъстваха на откриването на забележителната изложба, бяха обичаните от неврокопчени местни таланти Бояна Карпатова и Румен Папарков. Oh,
плача. От шума на много птици, от безброй висящи жици, не намирам своята врата. От кога не съм се връщал в този град, в тази къща, от кога ключа ръждясва от мен. От прозорец на мечтател, от така по-стар приятел ще усъмна. Сцете в ръка, да видя ръцете, по първи петли, закъснени следи, преминават през мен и потъват в очите ми. Сутрин, подкови съня на протрития прах и възкръсва денят ми. Отвика на някой буден, отвика на някой буден, ще усетя, че съм жив и нужен. Опера на ранни птици, от безброй висящи жици, ще бъде моята врата. Кога не съм се върнал в този град и в тази къща, от кога ключа ръждясва в мен. Под прозорец на мечтател, от тъга, от приятел, ще усъмна. Сцете в ръка, първи петли, да ви ръце, прах от звезди и под голи звъня на потрясния брак.